Често сме се чудили как да говорим за теми, които хем са важни за обществото, хем са абсолютно неразбираеми, ако някой реши да прочете информацията в оригинал. Примери с дебрите на физиката и прочее наука доста, но едно такова място, което може би е очаквано, е Европейския съюз. И особено Европейския съюз като регулатор, в случая на изкуствен интелект. За целта днес Стоян Ставро се е подготвил активно с разказ за магьосникът от ЕС. Приятно гледане. Стоян, успя ли си нагласиш столчето, така че си по-висок от мене? Да. Е, получи ли се? Я да видим. Поне физически май. Я да видим. Така да са. Така да бе, малко. Пак съм фунис. Пак съм. Афиф. Ще карам, варам, карам. Абе, е сега като идох насам към студиото, защото ние записваме всъщност на 13-ти, днеска е 13-ти, декември, имаше протести на Орлов мост, нали, точно, против демонтирането там на паметника на Съветската армия. Не разрушаването на паметника на Съветската армия, а демонтирането. Поругаването, естествено, в смисъл, символа на държавност, всичко останало, разбира се. И минавайки през това нещо, се замислих, брае, смисъл, ние тук си говорим в момента за изкуствен интелект, говорим си за някакви там философски концепции и прочее и така нататък. Междувременно, нали, има един такъв тежък трайбализъм, който се случва, нали, не само при нас, в всички държави. Как това, което ние днес ще обсъждаме, нали, като толкова сложна или поне сложно написана регулация и така нататък, мога да си представим, че изобщо може да вирее в рамките на такава обстановка. Защото те се, на мене, нали, аз опитах да се подготвя за днескашния епизод, доколкото е възможно, нали, опитах се да се запозная с част от документацията. То не е практически възможно. Мисля, аз мога да мина, нали, до някъде да се запозная. А междувременно, ако тази си представим, нали, средния жител, който не трябва да се подготвя за подкаст, нали, той по никакъв начин няма да влезе в една стотна от тези неща. И, нали, допълнително това политическо нагнетяване и прочее, което се получава по серия теми, нали, просто и го задължава практически не само да не търси източника, който е неразбираем, а съответно да отиде към някакви лесни обяснения на хора, които твърдят, че го разбират даденото нещо. Еми, човек, дори самия акт, който ние ще разглеждаме днес по повод на изкуствения интелект, нали, си има никнейм. Защото никой не може да му запомни. Аз лично, нали, трябва да се озора да запомня следното име. Предложение за регламент на Европейския парламент и на Съвета за определяне на хармонизирани правила относно изкуствения интелект и за изменение на някои законодателни актове на Съюза. И след това има една абревиатура, т.е. различни цифри, които, нали, ясно, че няма да ги запомня, но и това не мога да запомня. И затова си има никнейм — законодателен акт за изкуствения интелект. Т.е. до такава степен, че самото заглавие, което е поставено, е разбрано, Зайд. Че е... Зайд. Като съкратение. Да. Съкращение, да. Зай. За изкуствения интелект, да. В смисъл, те самите разбират, че заглавието им е толкова сложно, за да е уж прецизно, нали? За да хване всички варианти и да е достатъчно точно. Е толкова сложно, че се нуждае от някакъв заместител по-лесен начин. Не абревиатура ЗАИ, нали, наистина, ами просто от нещо, което да могат да го запомнят хората. Тоест, наистина, регулациите, и това е голям проблем на Европейския съюз, с неговата легитимност. Не случайно Великобритания атакуваше Брюксел, нали, точно с тая бюрокращина. Нали. Криви краставици, прави краставици, дай да дефинираме кое е права краставица, кое е крива краставица. Тоест, нали, влизайки в една така уж много прецизна регулация, можем да се изгубим в нея и реално вече нищо не ни е ясно. То е наистина много трудно. Мисля, ти като гражданин, според мен, нямаш шанс. Нали, може би, единият начин, по който би имал шанс, е посредством, нали, малко помощ от изкуствения интелект. Което само по себе си е доста чаровно. Не? Смисъл, ние може да използваме, нали, чат GPT, примерно да изсипем вътре текста от тая регулация и да го питаме въпрос. Защото иначе ние не може да прочетем, осмислим, да интерпретираме. Само с това трябва да се занимаваме, едва ли не. Но, да, то конкурира то серия други дейности. Нали, смисъл, представи си, че ти имаш някаква нормална работа, нали, където това нещо не ти е интерес, както примерно нас не е интерес да го дискутираме. Няма го направиш. Освен това, игнорацио юрис неминем екскузат. Незнанието на закона не е извинява. Да. Тоест,
как така, нали, аз трябва го прочета, той си има някакво задължение. Да, след като е обнародван и има го там, и даже сега има няколко години, след като го приеха, нали, че това ще стане наистина действащ регламент за сега, нали, предложение, но вече е прият, нали, това беше на 8 декември, късно вечерта, нали, и затова ни, това е повода, по който ще говорим върху него за някакви неща за изкуствен интелект, но оттам нататък ние сега имаме вокацио легис, се нарича това, в националното право. Време, в което човек трябва да се запознае, всички адресати на закона трябва да се познаят. Не, случая е малко по-различно, но не, то се обнародва в Държавен вестник, да речем, всяко нещо, което се приеме от държавата като закон, нормативен акт, който има си още действие, и всички трябва да го прочитат, се предполага. Ако не го прочитат, за тяхна сметка, след това не мога да кажа, че аз всъщност не можах да прочита този Държавен вестник, точно го изпуснах, защото имах да правя нещо друго. Не. И това е огромна тежест, не, да, за знание. Да знаеш всички нормативни актове, какво съдържат. Но поне в случая на този, нали, нормативен акт, сега коригираме ако греши, защото не съм изчел цялото нещо. Нали, минах, така скаже, да, the cliff notes. Нали, минах към малко дефиниции, отивах и видях, нали, как се регулират някои от тези неща. Нямаше как. Пропуснах една цяла секция, нали, в началото, просто е скипна, защото те беше въведението, и отивах директно там към акт 2, акт 3. Преамбюла беше. Върна. Да. И едно от нещата, поне към, за което не се отнася тая регулация, е практически за крайни потребители. В смисъл, изглежда, че това е повече адресира конкретно компании, да, нали, практики, нали, в смисъл, това ти е повече как тези технологии, които са разработени от някакви институции или фирми, влияят върху средата. И съответно това с това влияние на средата изглежда, че как е играта. Ще създават, как ще ги създават тези, които ги правят, на какви изисквания трябва да отговарят, за да могат да правят с така наречените системи с изкуствен интелект. Така че накратко, примерно за мен, като нали, тъп потребител, стига аз да не правя изкуствен интелект и да го използвам, нали, с потребителски комерциални цели, би трябвало да съм окей. Потребителят е царя в Европейския съюз. Да. Нали, както и Data Act, нали, този регламент, който се отнася за личните данни, там по същия начин потребителят реално няма ангажименти. Нали, той би трябвало да е той, който се защитава. Нали, той може да иска да го забравят, нали, право да бъде забравен, да му заличат, може да избира бисквитки там и всякакви други неща, което пак е сложно, да е. Като ти праснат, нали, пет избора поредни в един сайт, ти се чуеш какво избираш в крайна сметка, или ти праснат някакъв лист от огромно количество правила за това как ще се третират твоите лични данни, какво точно разбираш, коя точно ги четеш, нали, това... Нали, пак е някаква тежест и за потребителя, да. Аз толкова опция за избор на бисквитки не съм имал никога през живота си, отколкото дори с GDPR. Дори в сладкарница. Нали. Но, в смисъл, тук целта с моя преамбил, който ти нямаше избор, освен да я слушаш, е да видим всъщност това супер сложно нещо, можем ли по някакъв начин да го простим? Може ли да го направим по начин, по който все пак хората да извлекат нещо от този разговор? Ами, аз ще предложа даже не просто да го опростим, а някакси да го обогатим художествено, т.е. с малко повече въображение, да направим няколко аналогии по различни линии, за да стане малко по-интересно това, което иначе Европейския съюз нарича системата с изкуствен интелект и я дефинира. Като ще ти предложа да минем през едно произведение, което произведение е така изненадващо, може би, но аз би го използвал него. И това произведение е Вълшебникът от Ос. Вълшебникът от Ос на Лиман Франк Баум, с превод, който аз ще цитирам на няколко места, на Анна Каменова и Жени Божилова. Като, разбира се, още от сега ще се призная, че съм избрал Ос като аналогия с Ес. Не, Европейския съюз. Между другото, Ос има такива интерпретации, че е идвало от Оскар Заратустра. Тоест, участието на Заратустра, който е главен герой на други философии, като че ли има някой като други, Ниче, и плюс това е, той е свързан с една специфична религия, доста древна. Не, също е някаква аналогия, която ми се иска в един момент да оставя на въображението на хората, които ще наслушат и гледат, не, защо присъства Вълшебникът от Оскар Заратустра и как той може да бъде сравнен с Европейския съюз и какво точно прави той с Дороти и нейните приятели. Между другото, имат трима много важни. Ние ще ги разгледаме последователно героя, които заедно с Дороти търсят от всемогъщия Ос решение на своите проблеми. Плашилото, което иска мозък. Теникиния дървар, който иска ново сърце, защото старото му, нали, вече го няма. И страхливия лъв, който иска смелост. Но тези три неща, които иска всеки един от тях, аз ги свързвам с дефинициите. Нали, от тук веднага ще демонстрирам този опит да нали, малко да раздвижим цялата
трудност на четенето на регламента, предложението за регламент, законодателния акт за изкуствения интелект, то в този член, трети регламент, има една дефиниция, която веднага ще видя как ще си издам, нали, как бих структурно я разделил. Ще там е казано следното, какво представлява система изкуствен интелект. Ти много обичаш, аз ти казах, че ето, това е твой епизод. Започваме и ще се въртим специално около една единствена дефиниция за система Супер. С изкуствен интелект. Да. Значи няма дефиниция за изкуствен интелект, има система с изкуствен интелект. Той е винаги част от някаква система. Това е първото нещо, което е важно, между другото, да се разбере. Не е един единствен агент. Не е единичен някой. Не е... Винаги е система с изкуствен интелект. Та, ето е дефиницията. Има три части, според мен. Първата част е софтуер, разработен с една или повече от техниките и подходите, посочени в приложение 1, като тези техники и подходи могат да бъдат обобщени до три, най-общо казано. Първите са подходи за машинно самообучение, включено самообучение с учител, самообучение без учител, обучение с утвърждение, като се използва голямо разнообразие от методи, включително дълбоко самообучение. Второ, логически основане на знанието подходи, включително представяне на знанията, индуктивно логическо програмиране, бази от знания, машини за логически изводи и машини за дедукции, символни съждения и експертни системи. И трето, отново техники и подходи, статистически подходи, методи за Бейесово оценяване, търсене и оптимизация. Това е първата част. Аз се свързвам с претенцията за разумност в някаква степен, с интелигентност. Точно тук е през обучението и те всички термини, които са използвани. Тук е плашилото, грубо казано. По-нататък ще разгледаме. Искаме мозък да има. Какво искаме? Всъщност, през тази дефиниция аз ще задаваме въпроса през цялото време. Какво искаме от изкуствения интелект? Защото ние непрекъснато искаме нещо от него, ама не съм сигурен, че сме наясно какво точно искаме. Искай го от самите себе си, защото това е разговор за нас самите. Почти винаги разговор за изкуствения интелект се превръща в разговор за нас самите. Не. Втората част, която е на тенекийния дървар, който този софтуер може по отношение на даден набор от цели, определени от човека, да генерира резултати, като съдържание, прогнози, препоръки или решения. Значи тук важното, което откроявам, са цели, определени от човека. И това го свързвам, спекулативно, разбира се, с сърцето и с тенекийния дървар, който иска сърце да получи. И третата част от дефиницията е който, които всъщност резултати, в случая към тях е определението, оказват въздействие върху средите, с които взаимодействат. Оказват въздействие върху средите, с които въздействат. Тоест, това за мен е в някаква степен свързано с липсващата смелост при страхливия лъв. Колко сме смели да позволим на изкуствения интелект и колко е самия той смел да променя средите, върху които въздейства. До каква степен самия Европейски съюз, ще кажа вълшебника от ОС, се титулува като първия континент, макар че не е точно континент, а политически, икономически съюз и прочие, но в който ще влезат в сила регулации за изкуствен интелект, което е някаква вид смелост, ние да се изправим, да кажем какво искаме и така нататък. И това да бъде пример за всички останали играчи на тази сцена в целия свят, но и да ни изоставаме. Тоест, едновременно това трябва да му позволим. От една страна смелост да регулираме и с това да спрем малко бизнес, от друга страна смелост пък да му позволим да прави някакви неща, защото все пак да сме конкурентни и да се развиваме в тази област. Така че за мен тази втора част, тя е свързана най-вече с това въздействие, защото той може да прави прекрасни неща за някакви цели, обаче ако не въздейства върху средите, като че няма да имаме проблем. Смелостта идва в момента, в който му дадем някакви задачи и разчитаме, че той ще въздейства върху средите. До тогава, като че ли разговор може да е по-спокоен. И всъщност с тези три, не знам как се вижда, ти ще кажеш, бих искал да мина с различни цитати, да видим какво искаме. Как може да дадем на изкуствения интелект всъщност мозък, т.е. интелигентност, и да признаем, че има на плашилото. Как може да му дадем сърце, т.е. човечност, цели, които някакси човек ги дефинира, включително тук може да кажем, той да се съобразява с човешките права, да е достатъчно емпатичен към човека, разбираем, т.е. да има сърце, грубо казано. И как да го направим достатъчно смел, па и ние да сме смели покрай него, та изобщо да му позволим да въздейства върху средите, и това ще е върху средите, наистина, не само една среда. И това ще е разговор всъщност за онова, което иска страхливия лъв. И аз ще се позволя да цитирам, след това ще го обсъждаме с теб. Какво искате и какво получават от вълшебника от ОС? Защото вълшебника от ОС не е никакъв вълшебник. Също. Той е измамник, да. В някаква степен. Но дали е лош човек, добър човек, добър вълшебник, лош човек, това е нещо, от което искам да в един момент да излечем някаква информация, да, и изводи. Той е между един любим подкаст, който се казва Very Bad Wizards. И той е точно от вълшебника от ОС. Така? И даже на тях интрото на подкаста им започва
I'm not a bad man, just a very bad wizard. Аха, ето да. Е, в смисъл, те го използват там като аналогия. Точно така. В подкаст, защото те говорят основно за, за етика, философия, прочее. Да. Тъй като, нали, те се опитват да ги проблематизират тия неща и то нямат заявката, че, нали, те са някакви магиосници, които сега ще обяснат всичко и така нататък, но ще се опитат по най-добрия начин да го направят и най-вероятно на серия моменти ще се прецакат, нали, ще кажат някакви глупости. Да. Тоест, това им е, това им е заявката. Това им е като дисклеймър. Точно така. Да. Точно така. Извиняват се, че ще правят нещо, но не съвършено. Нормално. Да, но е за това сети, като го каза. Нали, да, ама интересно е, да, между другото, че един от главните герои, реално тук, както виж, не съм го споменал, Дороти, нали, която всъщност иска да се върне обратно в Канзас, нали, защото тя е попаднала в резултат на някакво... Европейския съюз. Да. Не, за не, мене, на нения герой, този герой всъщност и нейната роля, според мен, е това носталгията към света от преди изкуствения интелект, бих казал. Нали. Тя иска да се върне обратно в света, който познава, не в някаква страна, тук, вълшебника от ОС, нали, страната на ОС е нещо пълно с плашила, без мозъци, които искат такива тенекини, дървари, които искат сърца и страхливи лъпове, да, които искат смелост. Иска си обратно паметника. Да. В някаква степен, да. И това тя го постига, между другото, не благодарение на вълшебника от ОС, на едни сребърни обувки, които, да, тя получава, след като успява да се пребори с една от лошите магиосници, а една друга магиосница, Глинда, и казва, че тези сребърни обувки могат да я занесат където пожелая. Всъщност, магиосника от ОС не успява да й даде това, което, макар че той прави един балон, с който иска да отидат в небето и даде да се върне обратно. Но интересно е, че при нея проблема се решава до екс махина. Нали, реално нещо се случва, едни сребърни обувки, които я връщат в един стар свят, в който проблеми няма. Той е свят, в който той самия ОС успява най-накрая да избяга. С нея искаше да се върне в Канзас, изобщо в света на хората, но тъй като тя отива да стържи кученцето, се забавя, излита и той изчезва. И света, в който, уж той е страната на ОС, в който се случва всичко, той остава на плашилото. Плашилото му е завещан, той е свят. Интересно е, че баш плашилото с мозъка, това е някакъв пост. Не е апокалиптичен, а пост-хуманистичен сценарий. Да, това как плашилото, който... Да, пост-хуманизъм. Така че е любопитна, те много аналогии биха имали, докато Дороти може дори да живее в някаква виртуална реалност, нали, с тези сребърни обувки. Или на тежки наркотици, нали, да, смисъл някак да знае. Свят, в който няма изкуствен лек, няма никакви проблеми и така нататък. Така че тя така се каже, най-безинтересният герой. Нали, тя може да протестира някъде срещу демонтиране на памет. Естествено, че жената е най-безинтересният герой. Не. Не е това идеята. Да. Така че... Не успях да те препъна. Не, тук не можеш да ме провокираш на такова ниско ниво. Така че, да, Дороти има, между другото, много хубави реплики към магиосника, вълшебника от ОС. Ето, примерно, ще почне да чета, че има доста неща. Ето сега какво казва тя. Вие сте много лош човек, каза Дороти. О, не, мило дете, всъщност съм много добър човек, но трябва да призная, че съм много лош магиосник. Вълшебник, в случая се го привели. И няма ли да можете да ми дадете мозък? Извика плашилото. Няма нужда от мозък. Нямаш нужда от мозък. Да почнем с плашилото. Нямаш нужда от мозък. Всеки ден ти научаваш нещо ново. Малкото бебе има мозък, пък нищо не знае. Единствено, опитът дава знания и колкото по-дълго живееш, толкова по-голям опит ще добиеш. Всичко това може да е вярно, каза плашилото, но докато не ми дадете мозък, ще бъда много нещастен. Лъжливият вълшебник го изгледа внимателно. Добре, въздъхна ОС. Както ти казах, аз не съм никакъв вълшебник, но ела при мен утре заран, ще ти натъпча главата с мозък. Няма да мога обаче да ти кажа как да си служиш с него. Ти сам ще трябва да го откриеш. О, благодаря ви много, извика плашилото. Ще разбера как да се служа с него. Не се бойте. Ние въобще ни точно така пълним, нали, големите езикови модели с данни. И ще видим, да. И ще видим какво ще стане. Ти ще се научиш. Да. Някакъв мозък. Нали, как точно не знам, ще стане. Да, нали? Нали, не знам, ти си непрозрачен мозъко. Но, нали, в крайна сметка мога да емулирам, нали, като просто тъпча с какво беше тук, с слама. Малко ще видим. Нали, следващия ден. Дойдох за моя мозък, каза плашилото малко смутено. О, да, седни на този стол, покани гост. Ще ми позволиш ли да ти сваля главата? Трябва да го сторя. Да сторя това, за да сложа мозъка където му е мястото. Разбира се, съгласи се плашилото. Нямам нищо против да ми свалите главата, стига тази, която ще ми сложите после, да бъде по-добра. Тогава вълшебника откачи главата и стърси сламата. След това влезе в задната стаечка, взе малко трици и ги смеси с много кърфици и игли. След като ги обърка хубаво, напълни горната част на главата на плашилото с тази смес, а останалата част натъпка с слама, за да крепи сместа.
Като прекачи наново главата към тялото на плашилото, му каза: от сега нататък ще бъдете велик човек, защото ви дадох един хубав нов мозък. Плашилото бе доволно и гордо, че най-голямото му желание е изпълнено. Сърдечно благодари на Ос и се върна при приятелите си. Чувствам се наистина мъдър, отговори важно плашилото. Щом свикна с мозъка си, ще знае всичко. Все още имам халюцинации. А защо от главата ти стърчат игли и кърфици? Халюцинации. Попитате Никиния дървар. Това е доказателство, че плашилото има остър ум, отбелязва лъвът. Ай, виждаш защо не го правя това? Защото, нали, една процедура такава, която, нали, очевидно няма никакъв ефект като магия, защото самия Ос казва: аз попаднах в този свят по случайност, обаче те решиха, че аз съм нещо по-специално, аз реших да поддържам тая лъжа. Макар че в този свят има магиосници, които наистина владеят магията. И тези магиосници са впечатлени от него и той е авторитет. Но ето какво прави той. Човека върши работа, бе. Пълни место слама с кърфици игли. Нали, тоест, и това се случва. Нали, наистина в момента аз смятам, че изкуственият интелект, много хора го казват това, не знаят, нали, той е черна кутия, не знаят точно как той емулира, нали, тая мъдрост, за която и тук става въпрос. Нали. Ето, аз наистина съм мъдър. Кажа, това не е точно мъдрост, нали, но знае всичко. Според мен е едно от нещата, които можем да кажем за големите езикови модели, че те се държат като точно многознайковци, всезнайковци. Дори когато не знаят нещо. Да, всичко знаят. И тогава имаш особено, нали, халюцинации се получават тогава най-често, когато няма информация за нещо и просто нещо звучи правилно. В смисъл, силно казано, звучи правилно. Да. Но попълва дупките. Да. Ние така, според мен, ти специално ще съгласиш изцяло, че хората правим основно това. Мозъка ни прави основно това. Ти ти кажеш, особено това подкаст. Воля, ами да, но дай да фанем, нали, бика за рогата. Основната воля, някой смята, че е халюцинация, нали така? Да. Нали, и тя просто симулира, че ние имаме някакъв контрол върху света. Тя непрекъснато запълва. Нали, вместо с слама, с кърфици. Нали, да. Празнини, които всъщност нищо не значи. Да. Да. То създава наратив, който изглежда правдоподобен, че ти вследствие на твое решение си предприемал действия. А реално те действията се случват и ти си просто стоиш и не караш влак. Халюцинации. Да. Нали, в някаква степен. Да. Да речем, макрохалюцинация. Да. Да речем, да. Целият живот е халюцинация в този смисъл. И това по какъв начин се различава от изкуствения интелект? Ми просто го прави по различен начин. Но отново се борим за мозък. Нали? По един начин, където ни трябват вълшебници. Нали, важен е някакъв Ос, в случая Ес, или какъв е той, който през процедурата на някаква технология, обикновено аз бих казал, това е нормативната сила на вълшебника от Ос, защото все пак тези неща трябва да бъдат, виждаш, тези процедури, включително дълги процедури по приемане на регламенти и всякакви други документи. Това е един доста дълъг процес, в който ние конституираме нови понятия, не само, но нови идеи, нови възгледи, нови очаквания. И всъщност, нали, с тази тържественост нормативна, която безспорно, нали, вече според мен е прекалила. Нали, това е начинът, по който работи на Европейския съюз. Наистина няма как да избягаме от тази многословност, тази хиперинфлация на нормите. В крайна сметка тя конституира, тя е вълшебник. Тя действа като... И не само тя, и технологията, която стои за изкуствения интелект, изглежда като вълшебство в някаква степен. Даже конкретно действието на пълнене на чучело с мозък ти е по-скоро на тренирането на модела, нали точно? То е точката от това, което изговорихме, първата точка. Да? Да, абсолютно. И има това, което също ти много харесваш, емергентност тук. Нали, смисъл, има нещо, което изниква изведнъж, нали, без да разберем как точно се случва. Затова, когато се опитваме да преодолеем тая непрозрачност, това е един от проблемите, които се опитва да реши Европейския съюз. Нали, непрозрачността на... Първо, непрозрачността се решава доста лесно, като просто трябва да кажеш винаги, когато нещо е създадено от изкуствен интелект, че е създадено от изкуствен интелект. Това е лесният начин. Лесната част от проблема. Тоест да знаеш винаги, че това, което четеш в момента или с което работиш, е изкуствен интелект. Дали, и система с изкуствен интелект. Дали е органик или не? Да. Не. Дали е ГМО, в някаква степен, или е бил. В един момент обаче, нали, след това е въпросът и да знаеш как е стигнал до този извод. Да речем, ако един съдия е изкуствен интелект, той трябва да се мотивира. Нали? Това е нещо, което, нали, прави света ни споделен. И това се оказва, че е много трудно. Ако накараш изкуствен интелект да се мотивира, той ще си го измисли. Е, това е една халюцинация. Как стигнал до това? Той няма представа, той може да симулира мотиви, но това ще е вълшебство над вълшебство, реално. То ще е допълнително генериране съответно на обяснение, което изглежда правдоподобно за решението. Да, а не негов мотив. Да, пенсио, обяснимостта, нали, на изкуствен интелект в момента си е доста такъв актуален проблем. И между другото имаш доста компании, които се опитат точно това да адресират. Нали, защото той има, то е много интересно, между другото, защото изглежда, че все едно ти трябва да изследваш
някакъв нов свят. Нали, ти в някакъв смисъл в момента е по-лесно да го третираш това нещо като откривателство, нали, да ходиш и да, нали, да, yeah. да тестваш неща, да, нали, да симулираш защо това се е получило и така нататък, отколкото да се опиташ да минеш през всичките стъпки, които изкуствен интелект е минал. Ако изобщо е възможно. Да. Не, то теоретично трябва да е възможно, поне от това, което съм си говорил, нали, с хора, трябва да е възможно, вече дали практически правяемо е съвсем друг въпрос. Теоретично. Защото не се, че то може да е правяемо, ако има методологията, където ще го правиш 10 000 години, нали, което няма да ти свърши много работа, ако искаш да разбереш. Евро, да, защото сме осъдали някой за грешно паркиране. Нали, смисъл най-вероятно не е практично. Да, абсолютно. Да. Така че, да, така че ние може би ще сме осъдени да приемем тая магия в някаква степен. Нали, просто да приемем, че факта, че са спазани определени процедури, там махаме главата, качваме главата, нали, следващия джип 2-3-4-0 и прочее, нали, в някаква степен ние ще играем тая ритуалност. Нали, няма къде да идем, за да приемем, нали, в един момент, че това е възможен отговор на въпроса, нали, що е мозък, нали, що е интелект. Защото имаш едно много, тъй като част от тези мои разсъждения споделих на 11-та национална конференция по биоетика и биоправо, и там имаше едно много интересно възражение от философи. Че реално в тази проблематика философията има много сериозна история, но тя работи с други понятия. Нека почнем с разум, разсъдък, ум. Е по-нататък вече, тя е по-скоро психологически. А сега се говори за интелигентност, интелект. Нали, които, нали, очевидно са понятия, които бягат от философията, нали, защото те искат наново да стартират разговора за това какво значат и в някаква степен да извалят целият този разговор отвъд историята и предразсъдъците на философските спорове относно това, примерно Кант, и преди това, много преди това е започнал на въпрос за разсъдъка, за разума, какво е разумността на човешката природа. Това е нещо, което винаги е вълнувало философите. Имаше дори призив за това как философите трябва да се противопоставят на това изместване чрез термини на самите понятия, които се видоизменят благодарение и в резултат, нали, на това изместване в терминология. Нали. Но на мен все ми се струва, че е доста трудно да говорим за разсъдък. Нали, нали, как е възможно изкуственият интелект да има разсъдък? Дори тук виждаме, че думичката, която се бе, мозък, нали, това е което иска. Нали, ние говорим за интелект изкуствен, нали, говорим за интелигентност, но за разсъдък, за разум, това вече са някакси понятия, които са толкова тежки и сложни, че съвременното нищо се е отказало да ги проблематизира. Нали, Европейския съюз, ако прочетем този регламент, предложение, къде ти е разум и разсъдък да използват? А както знаеш от нашите разговори, смисъл тия дефиниции на повечето думички, които използваме, дори такива сложни с някаква история закачена към тях и така нататък, са едни своеобразни плаващи пясъци. Нали, и също те се изместват с времето. Нали, смисъл, думите също си менят смисъл. Нали, и когато дискутираш едно нещо, което е дискутирано дори преди 100 години, може то да има друг смисъл и друга тежест асоцииран с него. И там е тегаво. Между другото, тук само една вметка. Днеска беше отговорил в нашия Дискорд канал. Някой беше ти го адресирал за разбираемостта на философията. На философията, да. Дали съответно това изобщо може да кажем, че е цел на философията, и че може би не толкова. Но много хубав коментар беше от... От моя страна имаш приятели? И като въпрос беше човек, много който беше го задал, беше всъщност... То беше първо коментар на база на това нещо. Дали трябва да е разбираема философията. Просто го асоциирам с това, че... Ама да го прочетем все пак, защото така стана препраща много магично стана. Да. Ето, въпросът какъв е ли? Да, въпросът наистина е дали философите, подобно на физиците, трябва да бъдат точни и да бъдат разбираеми най-вече. Да. И ето какво отговорих аз. Философията е преди всичко усилие да работиш със себе си върху себе си. Определящо именно усилието, а не улеснението. Без това да означава, че философите са освободени, сик в скоби, от задължението да бъдат прецизни и ясни. В много случаи неяснотата е необходима, именно за да започне процес на търсене, обръщане навътре към себе си и проблематизиране, през който процес да се снеме илюзията за яснота и вървяща с нея увереност, че знаем. Както не знаем, като не е в скоби, Сократ, лицето на философията, е станал известен именно с това, че е обърквал тези, с които е разговарял. Поне Платон основно ни го е представил като такъв, може и да ни е объркал, не знае. Както и твърдението си, че, нали, на Сократ, знае, че нищо не знае. Поради това и Ниче пише книга, която е за всеки и за никой, подобно на физиката, и философията не е за всеки, особено за физици, които искат да направят
философията като физиката. Но философията не е физика. Друг е въпрос, че едно време е нямало физика извън философията, както ги е нямало както самостоятелни, като самостоятелни науки и повечето от точните науки, родени в пъпа на древногръцката философия. Няма проблем. Едно време философите са се правили на физици, сега физиците се правят на философи. Светът се върти, нека го гледаме и да гледаме на това, ми как, ми философски. И така, да. Между много хубав коментар беше, да. И като цяло треда, който беше започнат там, беше интересен. Причината да го казвам това нещо, защото искам да го вържа все пак с тези разговорни, да. Е, че нали, това, което ти коментираше, че има серия различни понятия, те са с сложен контекст и обяснение и така нататък. Но ние обикновено, когато влизаме в разговор с теб покрай повечето от тях, нали, ти успяваш да дръпнеш назад в тази лека несигурност. То може да има някаква практика, може да има някакъв исторически контекст, но ти дръпаш назад от дефинициите, изключая, когато говорим за ЕСА, за да имаш някаква свобода на действие, за може да го проблематизираш, за да си сигурен, нали, че не сме се обвързали с някаква догма. Нали, ако сме сложили директно границите изначалието, няма разговор. Ние по-скоро само си говорим за това. Та интересно ми е в този контекст, нали, дали имаме същия ефект тук. Мисля, ако ние дефинираме много твърдо някои от нещата, които се описват в регламента и така нататък, то ясно, че той трябва да е по-конкретен, защото на база на него трябва да се взимат решения и така нататък. Но не променим ли естеството също на тия думички? Ако те са кодифицирани в регламента на Европейския съюз, ние след това по-трудно мога да направим тая маневра. Да, ще трябва да изменим регламента. То е доста трудно. Но идеята ми е, че то не само, че присъства там, не само, че изменя регламента, но изменя и смисъла на думите при положение, че сти в такъв тип законодателство. Ние сме си говорили, може би не спомням, че дефинициите в правото не са верни или неверни, а валидни или невалидни. И наистина е много внимателен законодател, изобщо юриста, когато прави някаква дефиниция, защото особено ако тя е легална, тя наистина спръща в закон. Тоест мърдането от нея става много трудно. И това е нормално, разбира се. Все пак, за да знаят хората какво точно да правят, нали? Четейки този регламент. Така че ако ние говорим като юристи, тук е само отговори. Въпроси, отговори за 5 минути приключваме разговора. Нали? Тоест юридическия разговор може да е сложен, нали? Но той ще е технически и в много от случаите трябва да стигне до много ясен отговор. Тоест дефинициите не можем да ги проблематизираме. Това е проблем. Ако ги проблематизираме, трябва да го правим с оглед на определени. Така относително определение се наричат норми и изобщо понятия, които дават свобода на този, който прилага закона, да съобрази така извън юридически до голяма степен съображения и фактори, когато прилага закона. И го има това. Наречем, ние сме си говорили с теб за неимуществените вреди, които търпиш, да речем, блъснена. Тогава те се обещават от съда по-справедливост, казва закон. Какво е това нещо? Ето ти една относително пренаправна норма. По справедливост. Нали? 10 хиляди, 5 хиляди, 6, ма как не е, па точно 5010 лева, не е 5020 и 37 стотинки. Нали, всичко това нещо вече започва да се интерпретира от съдията и става доста трудно да се хване. Така че битката за дефинициите е много важна част от правото и начинът, който създава. Но създадем ли там дефиниция, нещата вече стават много, много по-тегави, грубо казано, за философията. Това имам предвид. Да. Докато философът се опита да дръпне и във физиката, нали, там пък е още по, там пък не може да промениш закона за гравитацията, нали, днеска, така утре джито ще е повече, по-малко. Нали, тоест, това е нещо, което там, и това е, как да кажа, голямата свобода на философията, защото тя може да, не може физиците да проблематизират джито. Нали, те просто го констатират, това е някакъв факт в някаква степен, който те открива. Докато при нас, нали, какво е изкуствен интелект от философска гледна точка или какво е разсъдък, какво е разум. Интелект, изобщо интелигентност. Но какво е сърце? Същото понятие. Ето още един разговор, който този път е с тенекийния дървар. Сърцето е между другото един от органите с чисто символ, на който се е борил много време с мозък. Ние сме си говорили за това, нали, покрай мозъчната смърт, нали, как всъщност в един момент мозъкът се оказа по-важен за нас, нашата цивилизация. Имам човек и имам смисъл, предвид и за идентичността на човек. Но ето сега сърцето, на второ място, не случайно. Както и, нали, го има като изискване от изкуствения интелект. Нали, то може да ме излъжи, че човек може да бъде достатъчно хитър, така добър и да се представя като човекът. Затова трябва да има и някакво сърце. А какво става с моето сърце? Запитате некийния дървар. Да, наистина, каза Ос. Но аз мисля, че грешиш като искаш сърце. Повечето хора с сърца са нещастни. За теб е цяло щастие, че нямаш сърце. О, ти изкуствен интелекте.
По този въпрос може да има различни мнения. Възразите на Кения Дървар, точно като се знае, като направо се едно е писано от изкуствен интелес. По този въпрос може да има различни мнения. Не ти ли е много познато? Точно. Аз смятам, че бих понесъл безмълвно всички нещастия, стига да ми дадете сърце. Добре, отговори кротко Ос. Ела утре при мен и ще получиш сърце. Толкова време съм се преструвал на вълшебник, може да продължа още малко тази игра. Следващия ден. Дойдох за сърцето. Много добре, отвърна Ос. Но трябва да изрежа дупка в гърдите ти, за да мога да сложа сърцето точно на място. Надявам се, че няма да те заболи. О, не, усмихна се Дървара. Нищо няма да усети. Тогава Ос донесе едни тенекиджийски ножици, изряза малка четвъртита дупка от лявата страна на гърдите на Дърваря, след това извади от едно чекмедже хубаво сърце, цялото от куприна и напълнено с търготини. Не е ли красиво? Попита човечецът. Човечецът. Но дали е добро сърце? О, много е добро, заяви Ос. Той сложи сърцето в гърдите на Дърваря, върна тенекийната изрезка и я запои грижливо там, отдето беше изрязана. Ето, каза той. Сега имаш сърце, с което всеки би могъл да се гордее. Съжалявам, че ти направих кръпка на гърдите, но наистина не можеше да се избегне. Кръпката няма никакво значение, зарадва се щастливия Дървар. Много съм ви благодарен. Никога няма да забравя добрината ви. Тенекийният Дървар се върна при приятелите си, които му пожелаха много щастие по случай голямата сполука. Е, колко. Така, небрежна приказка за това какво се случва, нали? С тенекияния Дървар. Да. Как се струва? Еми, класика. Да, класика. Класика. Каква сполука? Да. И според мен тук ключовото е в някаква степен с добрината. Нали, добрината не е това да знаеш много, mm-hmm. И да знаеш всичко, което те питат и да си винаги готов с отговора, а някакси да разбираш какви са, и тая част от дефиниция, целите на човек. Защо той те пита нещо, защо той настоява да получи отговор или пък иска по някакъв начин да получи определена информация. Нали? Цели задарени от човека беше в дефиницията. Нали? Не просто някакви подходи, техники и прочее, но цели, т.е. има една човечност на изкуствения интелект. И това е сърцето. Някой смята, че подходът при регулациите не трябва да е фиксиран, както ти кажеш, с точни ясни дефиниции. Леви-десни. Не. Трябва да има коректив външен, който е принципен, и това са човешките права. Ето ти е една форма на емпатия от страна на изкуствения интелект. Преди каквото си искаш, не засягай човешките права. Или ги засягай без тези варианти. А тъй като аз тук не съм влязал в дълбочина от гледна точка на как се упражнява, нали, тази воля на човека в рамките на тая регулация. В смисъл, тя ти е на база само на конкретно целеполагане, което е заложено в системата с изкуствен интелект, или ти е свързана с това, че не трябва да има по дефиниция някакво свободно целеполагане от самия изкуствен интелект. В смисъл, има ли изобщо такава дистинкция вътре? Еми да, това е важно, между другото, дистинция. Дали целите могат да засегнат човека, или пък целите трябва винаги да са поставени от човека. Всъщност засягането е по-скоро в третата част от дефиницията, нали, да въздейства върху средите. Тук е наистина човека води парада. Нали, казано е, да, нали, казано е, нали, техники и подходи, които са в общи линии някакъв опит за процесуална дефиниция на мозъка. Нали, плашилото, и след това казва, който софтуер може по отношение на даден набор от цели, определени от човек, да генерира резултати като съдържание, прогнози, препоръки и решения. Тоест, човека е, така да се каже, мозъка в някаква степен тук. Нали? Или по-скоро бих казал сърцето. Айде, нали, да си устоявам все пак на тезата. Сърцето е човек. Нали? Може да мисли изкуствения интелект вместо нас, да прочете регламента и да ти каже, нали, какво... Но аз трябва да го поискам. Но да, но ти си той, който желая. Нали? Той, който е душата и сърцето. Айде. Защото зад сърцето се крие една много голяма философска вече категория, с много голяма генеалогия и традиция, която според мен трябва да отделим в един момент внимание, за да разберем какво са имали предвид това. Под това много-много хора, милиони, милиарди. Нали, душата. Нали, душата на изкуствения интелект трябва да остане човек, грубо казано. Нали, по друг начин казано, че изкуственият интелект трябва да остане винаги инструмент. Да, нали? Ние да го контролираме през... Не, средство. Точно така. А ние сме целите. Не мога да отвързан. Да. И затова той никога няма да има достоинство, да речем, защото той винаги се третира по начин, който не би трябвало да третираме хората, само като средство. Не, само като средство. Това означава, че не трябва да бъде субект, не трябва да бъде автор. Защото ако променим това нещо, ние по някакъв начин ще му припишем достоинство, сърце, и по някакъв начин може да му припишем и душа. Не дай си Боже. Не. И в този смисъл, сърцето трябва да остане човешко. Това е.
И въпреки това, както виждате, много лесно се прави такава трансплантация. В смисъл, много лесно човек може да залитне и да повярва на един изкуствен интелект, че той му е приятел, че с него може да се споделя всичко, че той го разбира едва ли не, защото той е някакво огледал. Изкуствен интелект, да. А добре, в такъв случай, моят въпрос вече се адресира в третата точка. Да, още малко, да. Само дам още един пример. Защо? Да, третия въпрос е наистина много важен. Той е, може би, най-важният. Той и дефинира полетите за регулация. Той изложка на други неща да. Е важен, да. Да, но тук специално още едно исках да кажа, преди да минем към третата част и съответно лъвът, е, че добрината не се преравнява и изобщо не е свързана с съвършенството. Тоест, сърцето е някакъв опит за крачка назад от страна на мозък. И това е много важно нещо. Веднъж през халюцинациите може да видим някакво сърце при изкуствения интелект, но втори път през изкуственото генериране на грешки. Ние сме си говорили за това с Иван Ланджев даже, колко са важни грешките, човешките грешки, за да имаме изкуство. Те са важни, за да имаме сърце, за да имаме някаква човечност. Тоест, ние наистина трябва да намерим начин, по който изкуственият интелект да не се държи винаги като не просто някакъв многознайко, ами като съвършения интелект, нали? Смисъл, който всичко знае. Даже бях слушал едно събитие на Рацио беше, в което бяхте поканени един създател, продуцент, може би се нарича, на игри. И го питаха защо са толкова тъпи изкуствените интелеци, дето работят там вътре в този... Интеляци, нали? Да. Интеляци. Защо те винаги ги бият, нали? Толкова са елементарни, че нали, стига да си достатъчно добре подготвен да си платил за съответните оръжия там, ще го прибиеш, няма проблем. Нали, уж на много напреднал изкуствен интелект, път те нищо не могат в тази игра. Да. И той това каза, ще им дам да въбият, когато почнат да си плащат. Нали, защото ние правим игра, която трябва да е забавна за клиентите, т.е. за хората, които си плащат. И нали, не можем да им пратим на среща съвършен изкуствен интелект, нали, системи, които нали, да ги бият нали, цял ден да ги въртат от ляво надясно и от дясно на ляво, защото никой няма да играе тази игра. Това не е забавна игра. Това не е добра игра. Просто аз никой няма да остана приятел с някакъв нали, отличник. Ето това, което си говорихме и с Иван, нали, че то заради това никой не гледа нали, турнири по шах между два изкуствен интелект. Да. Той мен ще ме смачка. Аз ако играя там на Chess Master, еди колко си хиляди и така нататък, да. Смисъл мен ще ме съсипе. Да. Аз искам да играя с някой, който е смотан на шах, примерно с тебе. Не си ме вижда, но да, окей. Okay. Съдене с мене. Естествен ще интерект. Се пробваме, да. Но ето, виж, за да стане добър, нали, да почнем да някакси да го приемаме в нашия свят, изкуственият интелект трябва да стъпи една крачка назад и винаги да е готов да отстъпи и повече крачки назад. Тоест, това няма да го направи мозък, ще го направи сърцето. И аз смятам, че има достатъчно, как да кажа, начини на мислене за дизайна на изкуствения интелект, които вкарват сърце в неговото цялостно, нали, така, преживяване или цялостно съществуване. Така че сърцето е нещо, което също бихме му дали в един момент. И това са целите. Той е алайнмент, за което ти казваш, той е някаква форма подравняване. На, да, подравняването на изкуствения интелект е точно това, да следва цели на човек. Да. Виж колко е важно. Сърцето на изкуствения интелект е човек. То, някакъв разговор дали следва целите положени от човека или се приравнява към целите, все едно бяха поставени от човека, което ми че са различни неща. Еми, сега важно е да удържим, нали, те да са цели на човека. Нали, как беше дефиницията, че пак да не точно да е, нали, беше цели определени от човека. Това е. Не може други цели да са. И то трябва да според мен конкретно. Не, нали, спаси света. Да. Защото да. Тогава вече... Създай кламери, да? Цели... Да не. Да, да. И да видим сега лъва. Хайде, защото той е свързан с сърцето. Някой каже смелостта и сърцето, нали, са много свързани. Но всъщност смелостта е да позволиш на сърцето да води тялото. В някаква степен. Той е патос. Това желание на сърцето да почне да въздейства върху средата. Резултатите да имат въздействие върху средата, в която функционира съответната стена с кустените. И ето разговора, сега поредния. Той е път между лъва и вълшебника от Ос. А какво става с моята смелост? Обезпокои се лъвът. Ти без това сигурно си много храбър, отговори Ос. Имаш нужда само от повече самоувереност. Няма живо същество, което да не се оплаши, когато се изправи срещу някаква опасност. Истинската смелост се състои в това да се изправиш срещу опасността, когато си оплашен. А на теб такава смелост не ти липсва. Може и да имам смелост, но все пак се плаша, възрази лъвът. Ще бъда много нещастен, ако не ми дадеш някакъв вид смелост, която да ме кара да забравя, че ме е страх. Много добре,
Утре ще дам така смелост. Обещавам се. Следващия ден. Сега към тронната зала се отправи лъвът. Той почука на вратата. Влез, казал се. Дойдох за моята смелост, заяви лъвът, като влизаше в стаята. Много добре отвърна дребният човечец. Много ми е готвен човечец, как превежда вълшебника от ОС. Ще ти я донеса. Той отвори един шкаф, почва на процедурата. Свали от най-високата полица една зелена стъкленица. Той написа една бяла книга, след това имаше етически насоки за изкуствените. Е, така. И сипа съдържанието и в изящно гравиран зелен златист предложение за регламент. После сложи съда пред страхливия лъв. Той го подуши, но не му хареса. Имаше 2 години да се запознаят с съдържанието му. Обаче вълшебника каза: пи! Прилагайте го. Влезе в сила. Какво е това, попита лъвът. Ако се влее в теб, вземеш, че го приложиш, то ще бъде смелост. Нали знаеш, че смелостта винаги е в някого? Трябва да го преведем на национално ниво. Така че това не може да се нарече смелост, докато не го погълнеш, не почнете да го прилагате. Затова те съветвам да го изпиеш колкото може по-скоро. Не бързай да изтече срока. Имплементирай, транспонирай, карай тая регулация. Хармонизирай. Лъвът не се колеба повече. Лъва. Българския лъв. И изпитечността до капка. Как се чувстваш сега? Попита Ос. Изпълнен съм със смелост, отговори лъвът, и се запъти радостно към приятелите си, за да им съобщи за голямото си щастие. Виждаш ли? Разбира се, това е голяма спекулация на цялото нещо, което направих, но все пак ми струва, че е възможна интерпретация, защото Европейския съюз, нали, пак казвам, претендира, че наистина проявява сериозна регулативна смелост. Нали, като не просто остава нещата на самосебе си, а е готово да позволи легално при зачитане на опрени проблеми на изкуственият интелект да създава и да предизвика опрени въздействия върху средата. И не говори за регулативни пясъчници. Какво е регулативно? Това е пространство, в което именно събираме така самоувереност. Трябва да повече самоувереност. Дай да го пробваме това, да пробваме това. Не, такива места, в които тестваме различни регулации, без да знаем какъв ще е резултат, т.е. проявяваме някаква регулативна смелост, бих казал. То между другото е много интересно, защото то е смелост в две посоки. Точно така. Може би аз имам различни посоки от... Да. Аз това, което си го представяме, първо смелост от гледна точка на това да наложиш някакви ограничения все пак върху развитието на изкуствения интелект. Защото пиемо, ако си в Китай, нали, спекулация, но може би или някакъв друг, някоя друга държава, където нямат подобни ограничения, те могат да правят всякакви щури неща, но ние имаме регулация. След нашата регулация ще ги ограничи като разработка. Обаче, от гледна точка на прилагане, имаш неща, които при нас вече ще може да се прилагат. Примерно, може да се включи в медицина, в индустрия, в транспорт, в серия места, където вече са свързани с публичния сектор и което ти е урегулирано това нещо, ти ще може да използваш подобни неща в публичния, в видеонаблюдение и така нататък, където стига, нали, да отговаря на менажирането на тия рискове и така нататък, които са от опасен изкуствен интелект, то вече може да бъде приложено, докато ако не е урегулирано някъде, въпреки че може да имаш разработките, то е разговор дали може да бъде приложено в дадената държава. В смисъл, най-вероятно, тегаво. Да, абсолютно. Тая смелост се има. От своя страна самия изкуствен интелект трябва да бъде овластен, нали? И той проявява смелост в нашето пространство. Това са много, много форми на смелост. Не е една, според мен, действително. И най-голямото така съображение, поради което тая смелост се възпира, са рисковете. Нали? И това е критерия, на базата на който се разграничават различните системи изкуствен интелект, между другото. Такива, при които риска е твърде висок, или те касаят сфери, които са запазени за човешката суверенност. Примерно, не може система с изкуствен интелект да правораздава. Те са забранени. Тоест, в определени области не може да се вкарва изкуствен интелект и не може система с изкуствен интелект да въздейства върху средата. Не може изкуствен интелект да те да прави социална категоризация. Да ти дава някакъв рейтинг и на база на този рейтинг ти, да речем, да получаваш някакви социални помощи или пък достъп до някакви привилегировани пространства за добрите и съвестни граждани и прочее. Това нещо крие в себе си огромен социален риск, нали, защото това би променило средата, в която се случват резултати от изкуствен интелект, по един тотален начин. Нали, ние всички ще седим с един циферблат и горе ще има точките, които носим. Нали, това, между другото, беше се експлоатирало по един доста краен начин с Китай, където имаше опит да се веде подобно нещо. Там, между другото, всички китайци, по-скоро по-голямата част, възприеха добре тая система за социално оценяване. Кажи. Нещо, което в тая връзка, което прочетох, ми направи
такива смесени чувства изкарах от цялото нещо, е, че не можеш да използваш изкуствен интелект активно в видеонаблюдение, за да идентифицираш хора. Само, освен ако. Освен ако. Добре. Нали, не говорим, имаше три случая. Да. Единият случай ти беше за намиране на малолетни и прочие, които са се изгубили и така нататък. Нали, липсващи лица, но конкретно деца. При предотвратяване или проследяване на терористически актове. И третото беше за пак за идентификация. Нещо беше свързано с държавната сигурност. Така, беше. Еми да. В тия случаи. Разбира се. Което принцип беше интересно, да. Обаче, нали, виждаш как принципно е не, обаче има тия изключения и както добре знаем от подобни изключения, особено за неща свързани с държавна сигурност. Ти в момента, в който имаш тая инфраструктура с тия capability, с тия възможности, нали, тия възможности, щом имаш въртичка и тя може да се използва. Ама виж, трябва да има и контролни мерки. Нали, това приемно ще минава през съда като разрешение, ще се преценява, ще има процедура, както тук. Нали, ще сваля главата, ще я слага, ще пълни всякакви неща. Така и с затвора. А щом имаш затвор и инфраструктура, ми кой не пречи някой да навкара в него? И се е случвало. Нали, обаче има някакви мерки, които трябва да го предотвратят. Тоест, аргумента за наклонената плоскост, нали, дай да я наклоним, па то всички ще се плъзнат, затова дай да я справим. Нали, той аргумент винаги не, е доста съгласен така, просто, тавтологичен. Просто да. Четейки го, усъмни. Ми стана... Загуби смелост. Имах някакви съображения. Защото аз представям, че някои технологии наистина може да има някаква проблемация с колебливия ни контрол на база на кой е на власт в момента. И това просто малко ми вдигна алармите. Ами, между това е един от най-големите спорове, дискусии, които станаха в... точно за видеонаблюдението и за в реално време анализ на определени неща. Това беше една от най-големите дискусии в Европейския парламент, изобщо в Европейския съюз. Нали, сега, те не стигат тези дискусии до България. Проблема тук е, освен че са твърде сложни за разбиране, а и няма медия, която да ги популяризира по прост и елементарен начин, системно имам предвид. Те елементарен, че само ние. И Vox Nihili. Защото аз не знам ви друго, кога, в кой друг къде популяризирате европейски регламенти. Ето вече е Lex Nihili. Да. Чай, че Vox Lexi. Или Lex Vox. Както и да е. По-скоро. Но сега загубих мисълта пак. Почна вече устарявам човек. Не? Загубих си мисълта, какво исках да кажа. Казваш, че това се е проблематизирало в Европейския парламент, да. Конкретно за видеонаблюдението, което разбирам защо. Да, и ние, точно, и че ние не участвахме по никакъв начин. Да. България не участва по никакъв начин. Ние почваме да дискутираме нещо, като акта е прият. Минали са две години, в които трябваше да го се запознаем с него. Те са минаха 3-4 години, откакто нали, сериозно се говори за това нещо, да не кажа много повече. В което идеята на Европейския съюз да има множество дебати на национално ниво. Колко дебати на национално ниво, които да са имали резултат за Европейския съюз? А това на какво ниво вътре в национално ниво трябва да случат? Мисля, трябва да е парламент или някаква комисия? Не, или на гражданско обществено... участие. По-скоро. Okay. Участие на граждане, нали, хора, които имат мнение. Те това могат да го направят на сайтовете на Европейския съюз. Но обаче това е, както ти каза, твърде сложно, твърде дълга е ръката, на която трябва да разчитам, за да мога да стигна до там, до където мога да кажа нещо, което да се чуе. А то ще се чуе. Европейския съюз няма проблем с това. Напротив, той иска да има такъв дебат. Но просто го организира толкова отдалече и страните толкова са се затворили за такъв дебат реално, някои от те по-периферните като България, че те почват дебата в момента, в който всичко останали вече го изпълняват. Е, то не мога да се върне време. Това е като Дороти, която иска сребърни обувки, разбираш? Не, ти вече си в друга страна, ти в страната на ОС. Не можеш да кажеш, искам до Екс Махина, за да се върна 5 години назад в Канзас. Та, между другото, буквално ми е една от другите точки, свързана с нали, по какъв начин имаш контрол в страните, но нека стигаме до това нещо в последствие, защото това ми беше второто нещо, което ми беше най-притеснително. Мисля, ние не участваме. Какви регулатори в държавите, ме, батко? Смисъл, просто това стои и съм такъв. Те се образяват, да, местното, но за съжаление има конфликт наистина, някаква състезателност малко в предвид този трансфер на национален суверенитет и това, че политиците почват да губят контрол и те всъщност не могат да обещаят нищо, защото на национално ниво не се решава дали ще спрем въглищата или не. Нали, за какво ги избираме? Условие, че Европейския съюз го решил това нещо и тъй като те искат да си върнат, нали, някакси поне символно властта, че те решават. Те пък правят сечено на Европейския съюз и им помагат в именно това популяризиране, защото той е популяризиран срещу тях в някаква степен. Те казват, ето европейските
нашите представители на България в Европейския парламент, в Европейската комисия, те са хората, които като избирате трябва много да внимават, защото с тях непрекъснато трябва да говорите, те трябва да са непрекъснато по медиите, защото те определят дали ще спрат въглищата или няма да спрат въглищата или кога ще влезе тая регулация, която ще вкара страшно много, между другото, не проблеми, такива бюрократични изисквания към фирмите, които занимават с изкуствен интелект, защото освен тези, които са с най-висок риск, нали, който е недопустим и са забранени, има такъв висок, среден и нисък риск. И всеки един от тях, нали, се подчинява някакъв лицензионен, регистрационен или друг, може и някакъв свободен режим, нали, в зависимост от степента на риска. Но то е свързано с създаване пак на правила, подобно на личните данни. Нали, един брой глупости, копи-пейст, нали, документи, които ще седат някъде паркирани, които никой няма да чете, обаче са супер важни, защото никой не е разбрал какъв е залога, който стои за тяхното създаване. Просто в един момент ще трябва да ги имаме на, някъде да стоят. Нали. Тоест, ние пак ще приложим. Нали, в тази страна ОС, ние ще живеем като Дороти. Ето, ако погледнеш GDPR, то там беше много сериозно, когато се въведе, имаше много паника и съответно имаше клаузи, спрямо, които не ти може да търпиш някакви много сериозни санкции. Те бяха сходни санкции като от КЗК, мисля, на изус говоря, нали? Да, но бяха сериозни санкции. И какво стана? Но те не се прилагат. Нали? Не се прилагат, никой не разбира залога, да. Разбираш. А наистина има смисъл. В защита на личните данни има много голямо значение. Много е важно това. Но този дебат се е случил 10 години преди това, както дебата за въглищата, извинявай, може ли той да се случва след 15-20 години, след като има решение по този въпрос. Нали, смисъл, на кога правим ние тези дебати? В миналото. Нали, ние сме историците на Европейския съюз. Нали, и затова има, според мен, голяма вина, нали, как да кажа, или принос. Айде да не съм толкова силен. Нали, медиите и политиците. Политиците ги разбирам. Медиите също, защото те в някаква степен са свързани с тях. Но националните политици са някакси, пак казвам, протагонисти. На Европейския съюз, каквото и да си говорим, макар че би трябвало да са техни пратеници. Но какво правят политиците в Европейския парламент? Защо не виждаме нашите депутати? Значи ние през цялото виждаме 5-6, 20-30 депутата, които физиономиите не са така болка. Аз че не искам да гледам телевизия заради тях, но аз не си виждам европейските депутати. Е, кога тези хора ще излезат, ще почнат да се появяват. Кога ще ги поканим на един епизод на Вълк с Нихи? Кога ще дойдат? Няма ще ги поканим. Ама да разкажат какво се прави сега в момента, да влезем в сегашното на Европейския съюз. Деца вика, един от нашите участници в Европейския парламент скоро трябва да се върне в България към януари. Да има работа да прави жена. На работа. Ми не знам, но така или иначе, наистина това е голям дълг. И Европейския съюз, според мен, е добре да натисне, нали, не да се изолира, нали, в някакви капсули там в Брюксел, където се правят някакви невероятни, аз съм сега съм много полезни дискусии и прочее, но няма как да се живее в този балон. Защото в един момент става Брексит, в друг момент става някакъв друг ексит и така. Брексит. Да, и за това не е добре, и от това никой не печели, защото този политически субект, който не е точно федерален, успява да наложи неща, които националните политици никога не могат да направят. Това е някаква корекция, ние бяхме говорили с тези за критика на демокрацията и представителна демокрация, именно така мярка за това да не допуснеш пряко участие на хора, които не разбират, в крайна сметка, да взимат решения по изключително важни неща. Нали, наличието на федерален субект, включая квази такъв от Европейския съюз, е друга такава мярка. Нали, но ние разбираме. Това ти е представителността на представителната демокрация. Нали? Това ти е мета представителна демокрация. И то на демокрация. Няколко демокрации. Точно, да. В смисъл, това е, и това е много хубава, как да кажа, идея, механизъм, който обаче ако не бъде проговорен, ако не бъде разбран и не бъде през цялото време дискутиран и в действие, по конкретни политики и по конкретни регулации, ние забравяме къде се намираме. И забравяме защо влязахме в Европейския съюз. За да пращат, да правим сега тук някакви три страници документи, да си ги слагаме в сайтовете, защото се опитваме да правим бизнеса, да си изкарваме парите. Това ли е Европейския съюз? А не. И затова, пак казвам, хората, които живеят в България, нямат грам вина. Ти знаеш, че аз съм голям пропонент на Европейския съюз, даже по-скоро съм крайен в това отношение, защото за мен е некачествената администрация, нали, и бюрократия също върши ужасно много работа, от точка на справедливост. Но за да не влизаме в тази тема толкова много, ако искаш да допроблематизираме темата. Да завърша накрая. Още имам да почита. Останал сам, накрая вече. Ос се усмихна радостен от своя успех. Той бе дал на плашилото, на тенекийния дървар и на лъва точно това, от което те смятаха, че се нуждаят. Но това не е някакъв бюрократ в Брюксел. Как да не бъда измамник, мислеше си той, когато тези хора ме карат да върша неща, които, както всеки знае, са невъзможни. Лесно беше да направи и плашилото, и дървара, и лъва щастливи, защото си въобразяваха, че мога всичко да правя. Обаче само с въображение няма да мога да върна Дороти в Канзас.
наистина не знае как може да стане това. Като си изпуснал настоящето, с някакъв балон, климатичните промени, те издухали някъде. Цели три дни Ост не се обади на Дороти. Това бяха тъжни дни за малкото момиче, въпреки че приятелите й бяха напълно щастливи и доволни. Плашилото им каза, че има чудни мисли в главата, но не ги сподели с тях, защото знаеше, че никой освен него не би могъл да ги разбере. О, интересно е плашилото с мозък. Колко какъв философ е станал. Че има чудни мисли в главата, но не ги сподели с тях, защото знаеш, че никой освен него не би могъл да ги разбере. Така се чувствам, между другото, и такива решения взимам често в подкаста на Vox Nihil. Когато се движеше, тенекийният дървар усещаше сърцето му, че сърцето му се блъска в гърдите, и той довери на Дороти, че е открил, че новото му сърце е по-добро и по-нежно от предишното, което е било от плът и кръв. Защото той наистина е имал такова, но го изгубил. Лъвът заяви, че не се бои от нищо и че с радост би демонтирал, би отишъл срещу цяла армия хора или десетки свирепи калиди. Така. Все пак Ос не беше толкова лош вълшебник, каза тенекийният дървар, като усеща как сърцето му се блъска в гърдите. Той ми даде мозък, и то много добър мозък, добави плашилото. Ако Ос бе изпил същото количество смелост, каквото даде на мен, каза, отбеляза лъвът, щеше да бъде много смел. Дороти не каза нищо. Ос не изпълни обещанието, което й бе дал, но направи това, което можеше, и тя не му се сърдеше. Както сам беше казал, той бе добър човек, въпреки че бе лош вълшебник. И аз ще добавя тук, че всъщност Ос не е добър човек, ако изобщо е човек, нали, в разказа, който аз се опитвам паралелно да водя на няколко стана. Той лъже, създава фикции, налага или в най-добрия случай поддържа определени властови наративи, да се фукуинизира малко. Създава права, автори, там където ги няма, но е доста добър вълшебник. Успява да постигне това, което не е във възможност на истинските магиосници, каквито съществуват в страната на Ос. Дава мозък на едно плашило, сърце на един тенекиен дървар и смелост на един страхлив лъв. Всъщност, всяко едно от тези толкова важни неща за същества, които искат да бъдат като или отново хора, се оказва просто резултат от определен перформатив. И аз смятам, че вълшебника на Ос, където и да е той, както и да изглежда, нали, наистина притежава така много мощна нормативна сила и е способен да прави всичко. Не стига, нали, плашилото да вярва в него, тенекийният дървар да вярва в него и лъвът да има достатъчна смелост. Нали, всъщност да бъде смел, без да му се дава такава смелост. Така че ние живеем в свят, в който може да не изненада, нали, макар и без Дороти. Дороти ще трябва да си отиде в Канзас. И света никога няма да бъде същия. Както не е бил същия, като се откри машината за печатане на книги, както не е било същия социалните мрежи. Някои хора казват, трябва да четем книги. Е, хубаво е, ама има интернет. Нали? Смисъл, айде да четем книги, то хубаво трябва. Как да се върнем? Нямам сребърните обувки на Дороти. Някой трябва да каже, трябва да се пишем есета сами. Да, сигурно ще продължат някой да се пише, но вече има чат GPT. Нали? Смисъл, има големи езикови модели, които ще ги пишат. Не може да. Ще четете книги. Вие сте много прости. Да, както има казва истината. Нали, да. Човека с парасията в българската поп-култура. Нали? Рапа. Така че, да, моята поанта е така, патоса ми, моето сърце в цяло това изказване е наистина това, че не трябва да се държим като Дороти. Нали, попаднали сме в страната на Ос. И това не е само страната на Ес. Страната на Ос и страната на Ес са така, включващи се една в друга в някаква степен, макар и да има паралели. И не можем да разчитаме на сребърни обувки, нали, дори и да са много красивите сребърни, да са ни дарени от магиосник. Нали, защото това не е добрият начин да бъдем хора. Нали, има по-силни вълшебници, които са никакви магиосници, както се вижда, но има достатъчно инструменти, с които да, някакси да превърнат този свят. Да свършат работа. Да, в нещо повече, нещо по-различно, и ми струва, че не можем да избягаме от необходимостта да се зарадваме. Както плашилото, така тенекийният дървар, така и лъвът. Не знам кой от всички сме. Ние, има ли изобщо нас, или всичките са форми на изкуствен интелект. Има много аналогии. Много преплитания от аналогии направи. Да. Не искам да се огранича с един. Даже това са много малка част от възможните аналогии, според мен, в този текст, който е като една приказка, обаче тая приказка се оказва, виж, писана по съвсем друг повод. Сигурно нищо общо нямаме с големи езикови модели. Но всъщност тя дава възможност и предполага такива различни интерпретации и анализи. Искаш и за финал да по-скоро да си кажеш твоето мнение на база на тая регулация. Мисля, според тебе какъв би бил ефектът? Защото разговора цяла година
Нали, откакто ChatGPT стана нещо, нали, се популяризира и така нататък. Изведнъж изкуственият интелект стана нещо много важно. То и предишните години беше важно, просто в по-нишови теми. Нали, в Search, в интернет, в Recommender Systems, в Facebook, нали, там като отново начин, по който ти показва персонализирано съдържание и така нататък. Това според теб, в крайна сметка, по какъв начин ще повлияе в момента на ландшафта в Европа? В смисъл, може и по най-бейсик начин да си го представим. В смисъл, как би повлияло по-скоро е тук утре. Нали? Утре бива въведено ала GDPR. Какво ще случи? Ще има ли Министерство на изкуствения интелект? Да. Това е много важен въпрос и всъщност дали няма се случи същото, което случи с личните данни? Нищо. Точно това е нали, преведено. Да, това е съвсем нали, така, директния въпрос. Ами зависи от ритуала. Грубо казвам. Зависи колко убедително ще напълним със слама главата. Тоест, зависи от начина по който действа нашия законодател, грубо казвам, макар че и той е доста абстрактна фигура. Какво имам предвид? Малко може би трябва да обясня, върне една крачка назад. Какво дава основание на един закон да е валиден, легитимен? Защо в България, примерно, закона за движение пътища казва, че като светне червен светофар ти трябва да спреш и това всички го вярваме, че така трябва да направим. Никой не го успорва и така, той свети, аз ще мина. Защо се прилага? Защо се прилага? То това е въпрос. Защо ние приемаме за валиден един закон? Някой ще каже едно време, защото го даде краля, ако бяхме в монархия, той е нали, божество, той произхожда от Бог, той каза така, или пък ако сме в някаква теократична монархия, ще каже Господ е писал те в откровения. Тоест имаме някакъв авторитет, който ни го е дал. Ние нямаме такъв авторитет в демокрация. Нали, може да кажем мнозинството. Там е мнозинството. Да, суверена, да. Мнозинството, народа. Само, че нали, видяхме, че това е доста... Не видяхме, тъй като не го проблематизирах в този период, в този епизод, но в другия епизод сме го проблематизирали, че мнозинството не е най-добрия съветник, така да кажем. Не трябва да му вярваме много, защото и то си има своите ограничения в способността да решава определени неща адекватно. Най-малкото да ги разбира. Особено не всичко разбира. Неща, да. Особено изкуствен интелект. Нали, кога точно 50 плюс 1% в българското общество ще разбират какво е изкуствен интелект, не знам точно кога ще стане. Това може и десетилетия да не трябва. Както и какво е интернет. Нали. Оказва се, че в България има огромно количество хора, които няма достъп до интернет. Аз се очудих от статистики, които четах скоро, което изглежда странно, ама хой всеки си живее в балона. Така че това, което в една, и това е Хабермас, между другото, и много други философи са се разсъждавали върху този въпрос, философи на правото, смятат, че това, което в момента дава валидност и в някаква степен легитимност на правото, т.е. то трябва да се прилага и се прилага, е процедурата, по която то е прието. Тоест трябва да има една ясна процедура, която да е справедлива, да сме се разбрали, да кажем всичко, което се приеме от Народното събрание по начина, по който е предвидено в Конституцията и законите, които касаят на този процес, всичко, което се приеме по този начин, през този ритуал, това е един нормативен, създаваш норми и ритуал. Процедура, чиста процедура. Спазване на процедурата и това е бюрокрация в някаква степен, но това е хубавата бюрокрация на Вебер. Нали? И то на много високо ниво, създаване на правни норми. Където по принцип не са чиновниците, а са политиците. Това е много важно разграничение на Вебер, ние сме говорили за него. Но, докато имаме такава процедура, която се приема от хората за справедлива, и докато тя се спазва при приемането на съответните закони, те са валидни. Ако ние кажем, не, че тая процедура не е валидна, че това не е справедливо, че това трябва да се промени и така нататък, да. Между другото, антипартийните и изобщо антиполитически настроените формации правят точно това. Те казват, зарежете тая държава, дайте нещо друго да почне, тая процедура не става. Тая демокрация за какво ни е? Не е легитимно това, да. Да. Дай да променим начина, по който се конституираме като суверен. Някаква степен. И това всъщност, крайна сметка, е въпрос на ритуал. Това, което прави Магиос Николос. Той какво прави? Изважда нещо, вкарва нещо, нали? Но той го прави убедително. Значи, айде, нали, ние търсим справедливо, но в крайна сметка дали е справедливо или не една процедура, зависи от убедителността, с която я представяш. Тоест, на мен това, което ми липсва е легитимиращата ритуалност на нашето законодателство. Не скрито в някакъв държавен вестник, който никой не го чете, а някакси да има повече ритуалност, повече процедурност, повече убедителна такава, дори свързана с някаква магия, ако щеш, нали, в процедурата, която изглежда страшно иначе скучно. Добре, виж, това на мен ми звучи дори лирично, но... Като приказка. Да, смисъл,
Те са убедителни приказки. Аз пак искам, нали, да върна към това, което те питах при малко. В смисъл, с пример. Ако, да, ето, имаш някаква регулация, да вземе за пример, нали, там червения светофар. Нали, дори този сет от действия, нали, които позволяват, нали, да дадат легитимност на това решение, този закон, който е, трябва да спирате в крайна сметка на червено, не успява да убеди хората. Мисля, просто поради някаква причина, нали, хората са политизирани, не биват убедени, обаче то е нещо, което институциите, които прилагат в крайна сметка този закон, биват убедени, нали, вследствие на все тази смисъл. Политическия ландшафт, нали, има контрол върху конкретните институции и ти, ако минеш на червено, ще спре всеки път катаджия. И съответно, или ще вкарат в затвор, ще има някакви тежки санкции. Дори да не са убедени, съответно, хората, те с времето, вследствие на просто наказанието, защото това е ролята на наказанието, те ще бъдат, нали, убедени и може да протестират, може да се случат серия други неща, които евентуално да обърнат този закон, но самото прилагане при него не му ли дава също тая легитимност? Абсолютно да. Обаче, това е така само когато много малка част от хората нарушават закона. Ако всички нарушават или поне не го спазват, примерно както е във въпрос с личните данни, те не го спазват. Кой спазват? Или в проформа се спазва това нещо. Сега не мога да наложиш у нея глоби, за които ти каза, на абсолютно всички. Ми ти ще унищожиш бизнеса в България. Не мога селективно да ги наложиш. Еми, мога и пак, като това не е справедливо. Така е, така е. Да. И пак не е убедително. Лоша магия, лош магиосник. И лош човек. Реално нищо не правиш. Тоест, едно законодателство, да, едно правило, не разчита само на санкцията. Санкцията му помага тогава, когато той е убедил повечето, че е легитимно. И някаква част, въпреки това, вървят насрещу. Но ако всички, и това е, нали, ролята, това, което ти каза, на гражданското неподчинение, не могат всички да спрат, така, айде хубаво, вкарай ги всички в затвор, то няма толкова място в затвора. Ти нямаш къде, ако събереш толкова глоби, то няма такъв оборот държавата не. Нали, ако наложиш на всички, които формално спазват и не са вникнали в дълбочина и не правят това, което трябва според айде остави личните данни сега и за изкуствен интелект, па и за още 200 неща, не дай се Боже да се земеделец, нали, тогава па ще видиш ти колко неща трябва да направиш. Нали, това са... Позволи ми да поспоря само които... още една минута. Нали, тук съм съгласен, че по-скоро това ти работи, когато говорим за законодателство, което е свързано с, нали, крайния потребител, с гражданина. Нали, смисъл, ако е нещо, което е за индивида, да, тогава, нали, наистина... Това е разлика, да. Да. Обаче, ако важи основно, защото, нали, с това започнахме, нали, за юридически лица практически, смисъл, това борави се. Както и GDPR в крайна сметка... И към държавни институции, държавата... Точно, говорим за организации, някаква форма на юридически лица. Да. Не говорим за индивиди. Съответно, там там не може да имаш сходен ефект, според мен. Мисля, там единственото нещо, което може да се случи е... Сходен ефект като това, че не искаш да го спазваш. Гражданско неподчинение. Добре, окей. Да, или по-трудно може да се получи. По-скоро аз мога да се представя, че може да се получи както в момента с GDPR, защото в момента, ако някой иска да затегне нещата, ще е трудно. Обаче, в момента на налагането, нали, то малко като е show of force тип нещо. Влиза това нещо в действие и съответно има еди колко си месеца време за изпълнение, за да се влезе в дадената регулация, не знам колко е там периода, и след този период просто изпълнителната агенция, която е свързана с налагане на санкции, почва да коли и да беси и, нали, сещаш, че има да не го направи, нали, към всички, няма пусне към всички, нали, съответно там дописки и прочее. Тъна ще започне просто много агресивно да дава примери, нали, с най-големите провинители и много бързичко бизнеса ще се ориентира между. Ама да, ма това вече не знам доколко е добър този магиосник. Той ще се ориентира, обаче той ще действа както магиосник от ОС преди да се покаже на Дороти и нейните приятели. Спомняш ли, той се явяваше, правеше сцени в различни образи, говореше отдалече и ги плашеше. Реално никой не беше виждал магиосника от ОС. И това правеше силата му. Всички се страхуваха от него. Тая санкция, за която ти говориш, може да изглежда така. Един непрозрачен закон, който казва, имаш ли това, всичко дали, ако не, плас, санкция. Нали, не се появявам със себе си да почна да си говоря с тебе, нали, да разбера. Нали, ами, директ, и той е бил много могъщ магиосник.
Нали, не, не случайно великия, всемогъщия и страшен магиос Никос. Нали, тоест, ако подходим, нали, така както е подхождал Ос, преди да се открие на Дороти, ние ще видим точно този подход, който ти предлагаш реално. Нали, тя иска нещо и той му казва, даже много неща са разговорите, но ето един мъж, който тя пита къде е Ос, нали, той живее в изумрудения град. Нали, смисъл, там се крие по-скоро, той не живее. Нали. И в някаква степен това може да се види и Сес. Нали, се криеш в изумрудения град, Брюксел ли беше, Брюксел, или какво да. Беше. Нали, не е добра идея. Виждате ли, Ос е велик вълшебник. Нали, смисъл, това не е убедително, виж колко слабо е това. Мъжа. Нали, виждате, че има някакъв страх, но това не е европейски гражданин. Разбираш, това и не е европейски и, предприемач, бих казал, нали, който стои за тези юридически лица, за които ти казват, че трябва да се подредят. Виждате ли, Ос е великият вълшебник и може да се преобразява, както се пожелая. Очевидна фантазия. Нали, той може да накаже, както реши, отсякъде ще. Някой казва, че приличал на птица, други казва, че приличал на слон, а някой казва, че изглеждал като котка. Нали, на други се явявал като прекрасна фея или дух, или каквото му дойдело на ум. Но какво е истински Ос, когато е в собствения си вид, това никой не може да ви каже. Нали, смисъл, ето това е някакси санкция без никаква легитимация от преди това. Не? Е, много странно, но ние трябва по някакъв начин да го видим, нали, казва Дорот. Иначе пътуването ще е било на вятъра. Нали, ето това е, нали, всеки един, ако иска да прави бизнес в Европейския съюз, ще пита, бе, къде е то Ос да го вида? Защо искате да се срещнете с този страшен Ос? Пита мъжа. Нали, той е толкова страшен. Той е само санкции, налага процент от бюджета ви ще вземе. От не бюджета ми, какво се казва? Оборота, да. Искам да ми даде малко мозък, каза нетърпеливо плашивото. За Ос това би било много лесно, заяви мъжа. Той има повече мозък, колкото му трябва. И така, нещата, това е много дълго, но е много интересно, защото ще вземем време. И после много интересна тази част, в която той се появява. И най-накрая, в който, който се разкрива. Дето тук нямаш право да очакваш да те върна в Канзас, нали, вече си говорят. Ако не ми дареш нещо в замяна, в моята страна всеки плаща, за да получи. Много бизнес. Ако искаш да проявя магическата си сила, трябва първо да ти да направиш нещо за мен. Тук малко е първо беше страшен, сега стана търговец. Стана корупционни практики. Между другото, това са много важни разговори с бизнеса. Нали? Да забрана ли това, да искам ли това, включително и в изкуствения интелект. Нали? Почва да се пазари европейски. Защото и компетенцията ти е до голяма степен там. Ама и така трябва. Ето, помогни ми и аз ще ти помогна. Цитат. Нали? Какво трябва да направя? Очуди се момичето. Бизнес. Да убиеш злата магиосница от Запад. Да се прибориш с фирмите в оная там долина. Не? Но аз не мога. Извика Дорота изумена. Аз не мога. Това са европейски стартъпи. Те не могат с долината. Няма достъп до такова финансиране. Да, ето, ти си убила злата магиосница от изток. И носиш сребърните обувки, които прижават огромна магическа сила. Цялата страна сега остана само една зла магиосница. Китай вече. Ударихме. Когато дойдеш и ми кажеш, че тя ще е мъртва, ще е върна в Канзас, но не по-рано. Нали, в смисъл, това е брутална такава измислена реплика в същия текст, което, нали, аз съм Ос, велики и страшен. Искам да намеря само, когато му пада, какво казва. Когато му пада маската, така да се каже. Ето, аз съм навсякъде, казва, ето, аз съм Ос, велики, страшен, защо идвате при мен? Нали, къде сте? Аз съм навсякъде, тържествено отговори гласът. Но за очите на обикновените смъртни съм невидим. Сега ще седна, това е, нали, опит, нали, точно да не слезеш и да не обосновеш през ритуал, нали, което е направил, тогава е станал велик магиосник, наистина. Нали, първо е бил страшен, след това е станал велик, или добър, може би, даже. Защо, това е въпрос да си избереш, дали искаш да си страшен магиосник, но лош. Или пък. Тоест, това минава до някаква степен през уважението ли минава това? През убедителността на ритуала, пред разговора. Еми, това е Хабермас, това е дискурсът, в който, нали, ти търсиш заедно да разбереш кое е вярно. Какво ми, защото включваш хората в това. Нали, те са включени, те искат това, те разбираш какво искат, как го искат. Нали, между другото, Европейския съюз търси подобен диалог, пак казах, нали, в който, за съжаление, той не стига, твърде е далече. Нали, той някакси живее в изумруден град, а трябва да излезе от него и да отиде да приказва. Не, колко са доротите, които отиват в изумруден град? Повечето кога кажа, защо ти е? Той е навсякъде, нали, той е страшен, не дай ходи там. Нали, много малко хора отходят в Брюксел. Нали. Най-малкото, нали, е твърде далече, па е и скъпо, па трябва някакси после да се върнеш обратно в Канзас. Абе, сложно е. Ето, нали. Параванът падна с трясък и привлече погледите на четиримата. Те останаха като гръмнати от очудване, защото видяха, че на място на покривалото от паравана, и това е момента на Брексита, стоеше дребен старец с плешива глава и набръчкано лице.
който изглеждаше толкова изненадан, колкото и те. Тенекийният дървар вдигна брадвата, втурна се към древния човек и извика: как сте? Кой сте вие? Аз съм Ос, великият и страшен, каза древният човек. Но не ме удрите, моля ви, не дейте, ще направя всичко, каквото пожелаете. Къде отиде санкцията, не като му падна плаща? Нашите приятели го гледаха изненадени и смутени, защото много лесно мога да излезе от Европейския съюз. Тогава, айде санкция, друг път, като ще ме плаща санкция, аз път излизам. И затова той дава и пари. Нали, знаеш как се случва с тези, които, нали, ще ви дам, няма да дам и те нататък. Почва се договаря. Нали, в нашата страна, помогнете ми, за да ви помогна. Помогнете на правата на човека, ние ще ви помогнем за проблемите. Изпълнете това и ще отпуснем финансиране. Да, аз мислих, че Ос е една голяма глава, каза Дороти. Аз мислих, че Ос е красива жена, рече плашилото. Аз мислих, че Ос е страшен звяр, добавяте Никиния дървар. Аз мислих, че Ос е огнена топка. Това са нещата, които той се заизвика лъвът. Всички вие грешите, кротко каза древният човек. Всичко това беше измама. Измама, извика Дороти. Не сте ли велик вълшебник? Тихо, мило дете, каза той. Не говори толкова високо. Може някой да чуе, тогава съм загубен. Всички ме мислят за велик вълшебник. Това е абсолютен страх. Разбираш, това е, според мен е много важно да се разбере това нещо. Не можеш да криеш през санкцията и си мислиш, че си велик вълшебник. Нима не сте. Ни най-малко. Аз съм обикновен човек. Аз съм обикновен политически съюз. Семифедерален. Но вие сте нещо повече, каза огорчено плашилото. Вие сте лъжец. Ето ти европопулизъм. Точно така, заяви древният човек, като потриваше ръце, като че ли беше доволен от себе си. Аз съм мошенник. Но това е ужасно, възкликна Тенекийният дървар. Че как тогава ще получа сърце? Аз мозък зареда плашилото и избърса сълзите си с ръкава на дрехата. Скъпи приятели, рече още съвсем малко още. Оставете тези дреболи. Помислете за мен и за ужас. Това е точно бюрократично оплакване. Помислете за мен и за ужасното положение, в което се намирам сега, когато измамата ми е разкрита. Да, покаяха се, как може. Никой друг ли не знае, че сте измамни, попита Дороти. Никой друг, освен вас, четиримата и мен, отговори Ос. Толкова време съм мамил всички, че смятах, че никой няма да бъде разкрит. Нали, никой нямаш да излезе от Европейския съюз, обаче. Голяма грешка направих, че ви пуснах в тронната зала, нали, че ви дадах глас, нали, и на вето на тези великобританци. Аз не приемам дори поданици така, и така те вярват, че съм нещо страховито. Лош вълшебник. Той стана добър вълшебник. Айде да не го цялото цитирам. Той е много любопитно до края. Нали, ето, нали, разказва историята си, как той е бил възприет като месия, нали, нещо, което хората много обичат да правят. И въпреки, че той не е бил такъв, ги оставил да вярват в това, защото решил да се възползва от това. Не, нали, направя много добрини все пак в този свят. Нали, той, макар ще никакъв, но се е крил през цялото време, не е бил. Това е демократичност. Това всъщност е липса на демократичност на магията му. И в общи линии става добър магиосник, според мен, в момента, в който става добър човек. Тоест, в момента, в който не разчита на санкцията, на легитимността на ритуала, който всички знаят. Нали? Той казва, всички знаят, че прави неща, които са невъзможни. И въпреки това те стават. Защото просто си говорим. Защото просто има, нали, някакъв публичен дискурс, който аз мога да говоря свободно. Нали? Може би. Хабермас. Аз между другото, за едно последно нещо. Само добре, аз тъмън решил, че... Последно. Нещото понякога има някакви неща, които са, може би, една идея малко по-скучни и формални, но на мен са ми интересни, както беше това за локалния регулатор, как би се случило и съответно какви правомощия би имало и съответно дали не може посредством слаб регулатор в някои от държавите членки практически изцяло да се заобиколи законодателството, което е положено. И съответно това да е през една или две слаби държави членки, нали, да имаш влияние върху всички останали. И тогава имаш ли централен регулатор, който да може да... Мисъл, имаш ли някаква централизирана власт, която да може да влияе? И ми зависи в каква област е. И ти виждаш какви проблеми създават някои държави членки, които, особено в областта на правата на човека и независимостта на съдебната власт, правят каквото си искат. Да. И няма санкция. Да. Не защото плаща е паднал. Унгария, да. Не защото вече един видя лицето на Ос. Не излезе. Каза, той никакъв вълшебник не е. Вижте. Повече от вълшебник, вие сте измамник. Нали, защо не взехте рибата тук, квотите? Нали, и така нататък. Те не разбраха. Нали, защо е нужно да се направи такова разпределение? Примерно или нещо друго. Нали, тоест, има такива държави членки, разбира се, и има много голям дефицит на инструмент, с които Европейския съюз може да им владее. И аз смятам, че единственият начин за увеличаване на легитимността, а не за страховитостта на Европейския съюз, защото страховитост няма да стане. Нали, хората не се дават. Нали, много хора се плашат. Нали, но всъщност в момента работи, нали, това направи нещо за мен да направя аз за теб. Нали, но и това ще падне.
Нали, това е до някъде. Макар че това е много важен инструмент в Европейския съюз. Те много разчитат на това, че се разберем, нали, точно през парите. И не, идеята ми е дали ще падне, защото ти твърдиш, че ще падне. Според мен, то това е колкото повече се засилва. Нали, толкова повече става скъпо да си против това нещо. Ами да, не, ама има и магиосници. В смисъл истински вече, които, нали, така опиян, нали, опиума на народите, нали, той от, всякъв, от всяко естество може да е. Има хора, които могат да убедят достатъчно до хора, както видяхме във Великобритания, какво стана. Нали, стигнали се до ефект, нали, на търговията, нали, ние ще ви дадем туи за танцата, но оказа, че не става. И това не става. И се сплашени не става, те си казват, ние си имаме империя, за какво ми е? Нали, така че, нали, до някъде. Не казвам, че нито един от всички инструменти трябва да се използват, разбира се, паралелно. Но за мен този, който на мен лично най-много ми липсва, защото аз наистина искам да пусна някакъв канал на български език и да слушам актуални дебати, проблеми, които вълнуват Европа, а не България. И в някаква степен те да почнат да вълнуват и България. И да са по-актуалните теми в момента. Не... В Европа. Да. Или в Италия. Искам да разбера какво е актуално в Италия в момента. Нали, ако трябва симултантен превод или какво ще е, но това трябва да е достъпно за всички българи, а не само хора, които разбират от италиански. Или не да всичко се превежда на английски. Нали. Изкуственият интелект, между тук, може да помогне в някаква степен. Това не е едно от тези неща, където примерно Европейския съюз относително лесно може да инвестира в подобни неща. Може да инвестира пари. И той инвестира, но те не стигат до тук. Той инвестира в пламъци, в гласове, в сетъпа на, нали, тази ситуация, в която... Защото примерно съм виждал... Страшния магиосник. Нали, излизат ми вълшебни там в Фейсбук, Инстаграм и така нататък. Ми излизат разни постове, които са, нали, субсидирани от Европейския парламент. Защото той не си пише там вследствие на какво е даден на реклама. И те обикновено са някакви много бейсик неща. Е, бейсик са точно. И то наистина... То, имаш някаква информираност, но то е някакво такова... Чак е малко кринж. Аз лично от себе си го казвам. Не, че съм правил някакво социологическо проучване да видя, но най-вероятно спекулирам с това. Но аз лично чувствам недостиг на такава информация. Аз искам и много бих желал, но трябва да се пусне някакъв английски канал. Само, че там е пък too much. На английски език имам преди канал, такъв европейски и прочее. Но ти не можеш да гледаш хеме, ти си лично живее в два свята. Точно в страната на Оси в Канзас. Нали, смисъл, нека да станат един свят тези работи. В смисъл, до някъде. В смисъл, като поне една-две има такива новини, но те не само новини, ами да и предавания, които някакси да... Има някаква полемика по това, да. Да, и то е системно, не инцидентно. Сега да ви кажа какво направи Европейския съюз. Все повече се случва това. Не бих казал, че няма прогрес. Тоест, има го, но има и обратна страна. И не знам доколко има едно такова как взаимно обвинение от страна на Европейския съюз. Държавите не участват активно, от страна на държавите, че Европейския съюз не ги стимулира достатъчно. Има една полемика, която къса тази връзка. И според мен, нали, тя наистина е нещо, върху което Европейския съюз трябва да работи. Скоро бях говорил с един мой студент, който ми каза, че за разлика от САЩ, където щатите състезават помежду си, това е конкурентен такъв, конкуриращ се федерализъм, федерализма в Европа е по-скоро между партньори. Държавите не си предлагат различни законодателства. Примерно не мога в един щат да правя аборт, но другия пък ще позволи или пък ще падне данъка, за да може да привлече хора. Т.е. те се борят за гражданите на щатите и отделните тези участници, единици в федерацията, всъщност се конкурират помежду, те се състезават за гражданите на САЩ. Нали? Докато в Европа си партнират. Но там имаш и малко по-различен подход, защото, нали, федерализма в щатите също ти работи като една своеобразна микролаборатория за тестване на различно законодателство. Да. Което ни, докато в Европа по-скоро имаш, нали, наченките на хармонизация на цялото, така. Което е много по-различно. Едното е състезание, другото е хармония. Нали? Така, това е, едното е разногласие, другото е хармония. И много, затова в САЩ понякога може да лежи като какофония. Някой ти каже как е уреден аборта в САЩ. Чай малко, кой САЩ? Ето, допълнително и в САЩ имаш много драми, свързани с това, че ако искаш просто да си отчиташ данъците и си фирма, която работи в САЩ, ти реално работиш в ПСА и там една държава. Да, нали? Ама може да работиш в един щат. Или в само те, които ти харесва. Да, но ето целият плюс от цялото нещо отива завода. Да, както да е, това е просто интересно. Но въпросът е, че ние, ако ние се хармонизираме, пък искаме да сме различни, ние трябва да си говорим, разбираш ли? Тоест не може някой да хармонизира отгоре надолу. Може да се състезаваме отдолу нагоре. Тоест това, което върви в САЩ, не върви в Европа. Нали? САЩ не е нужно да налагат някакви неща по климата, да речем. Там ще ги оставят щатите, ако има достатъчно време, сигурно ще напаснат нещо. Обаче, нали, в Европа просто тази хармонизация не може да стане без добър вълшебник. Тоест без качествени ритуали, убедителни такива.
Това не ти ли е свързано също от някаква степен и с, и с това приключвам, нали, и с някакъв убедителен лидер в рамките на, на тази организация. Вълшебника чакаме. Да, т.е. Да. Тук, не, защото ти до голям степен го да. Възлагаш това нещо по-скоро на, на целия перформанс, нали, съответно на, на начинът. Да. Да. Но ти ако имаш, нали, силни лидери, един или повече, но един е по-опасното. Нали? Опасно е. Да. И той става страшен. А, така. Той, така е станал с ОС. Да. Нали, той е бил и някакъв дошъл от някакъв месията и всички му повярвали, че е голяма mm-hmm. работа и са го... Обаче той не е така голяма работа. Голяма работа е ритуала, се оказва. Нали, вярата в него и вярата в ритуала. Макар че той ми казва, аз съм никой, нали? Никакъв магиосник не съм. Даже не знам дали съм добър човек, напротив, лъжец съм. Но вие що ми искате сега, айде, ела утре. Нали, ще направи нещо. Нали, ако ти вярваш, пък аз постарая, нали, може би, това изглежда малко, как да кажа, нали, жалко, че така трябва да се случва истината за такива неща, като мозъка, сърцето и смелостта. Обаче пък може би винаги така са случвали нещата. Стоян, не мисля, че е време да си направим един отделен епизод за Европейския съюз. А, то беше... това беше епизода в някаква степен, но не само. Не да, само за него. Абсолютно. Би добре. Освен да благодарим на нашите слушатели или зрители, според зависи къде употребявате това съдържание. Грозната дума съдържание. Има серия такива теми, които обикновено захождаме в момента, в който нашия гост се разболява с 38 градуса температура. Така че е хубаво да поддържаме наличността от теми, които бихме могли да дискутираме. Начинът, по който можем да го правим това, е като повдигате подобни теми и вие в нашата Facebook страница RATIO.BG, в нашия Instagram RATIO.BG или пък на mail info@ratio.bg. Ако пък сте част от нашата общност в Discord, просто трябва да отидете в канала на Vox Nihili, да тагнете Стоян Ставро и да му кажете, че за нищо не става философията и той ще се появи. Това е, няма как, като магиосник. Така, и сега ще направя една магия. Отидете на ratio.bg на клона support и съответно ни дайте пари. Горе, това е магия. Това е магията. Дайте ни пари. Няма. Да. Благодаря, че бяхте с нас и в следващия път.